Ами да, човек, всичките 452, даже и 3 въпроса заедно с този си ги задавам напълно самостоятелно. Това е нормално за нея. То, мисля, че всички трябва да се промените малко, защото ставате супер банални. За какво някой друг да ви задава въпросите? Добре, само да си задаш, какво да чакаш. Ма не, чакай да им кажем сега. Аз не съм някой задръстенячка тук. Някой друг ще ми ги задава, но ясно, че сама ще ги задам. Аз съм си напълно достатъчна сама на себе си. Дори всяка сутрин като стана, чакай да го мръднем ти малко нагоре. Дори всяка сутрин като стана и почвам сама да задам въпросите, питам се сама себе си, какво правиш, как си, добре ли си, всякакви такива. Утро. Да, добро утро си казвам. Добър ден. Да, особено обичам да се гледам в огледалото. И да си говоря сама. Да. И особено... Веднъж чуках долу на вратата и ми виждам какво тя нещо като си изправила скетч, колко хубаво. Да, човек, аз наистина просто... Няма, аз даже някой път, защото да не съм чак толкова, да не си помислите пък, че си ги задам сама, защото съм само оригинална, нали? И си правя акаунти на други хора, фейк такива профили, и си питам оттам сама въпроси. Да, много е забавно. Изобщо ще ви кажа, че ако искате да сте задръстени и някакви такива, да не чакате някой друг да ви задава въпросите, ми сами да си ги задавате, вижте от мене. Аз не съм някаква задръстенячка, моля ви са.